Да, същата ред от веки написал се това. Когато слушам на Христа. Thank you.
и не става да съм е радост. Изпрати друг, когато убиха.
и мнозина други, от които едни биха, а други убиха. Още един имаше той, един възлюбен син, него изпрати последен от тях, като казваш. Ще почитат сина ми. И тези земеделци рекоха помежду си. Той е наследникът, елате да го убиеме и наследството ще бъде наше. И те хванаха го, да го убиха и хванаха го вън от лоза. И тогава какво ще стои стопанинът за лоза? Ще дойде и ще го погуби тези земеделци, а лозето ще даде на други. Не сте речени и това писание. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла от Господа е това и чудно е от нашите очи. И първенците искаха да го хванат, но се побояха от народа, понеже разбраха, че за тях изрече тази притча и оставиха го и се отидоха. Тогава пращат при него някой от фарисеите и от иродианите, за да го уловят в думите му, и тъй като дойдоха, казаха: Учителю, знаем, че ти си искрен и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците, но учиш Божия път според истината. Право ли е да даваме данък на кесара или не? Да даваме ли или да не даваме? А той като разбра лицемерието им рече: Защо ме изпитвате? Донесете ми един пеняз да го видя. И те му донесе. Тогава им каза: Чий е този образ и надпис? А те му рекоха: На кесара. И Исус им рече: Отдайте кесаровото на кесара, а Божието на Бога. И те му се зачудиха. Господи, слава да бъде името ти, молиме те тези думи, които чухме от Божието слово, нека да останат в съзнанието ни, това са твои думи. Господи, да размишляваме, да не би ние да сме от тия лоши лозари, или пък от тия, които не желаят да работят на лозето, но помогни ти, Господи, да следваме Тебе, да се доближим по-близко до Тебе. Господи, нито пък да бъдем от ония, които те изпитваха и се търсиха начин да те обвиняват, но да бъдем от послушните твои чада, които верно слушат, верно проповядват и верно изпълняват твоето слово. Помилвай ни и с нас остани. Амин. А може да седнете. Притчата за лозето. Вие знаете, че има още една такава притча в Йоанна, там пък лозницата е сам Исус, а стопанина естествено е Бог. Тук също символизира Бог и това лозе е еврейския народ, който Бог го огради от околните народи, като му даде закона, като му даде постановленията. И разговарях с една сестра днес и тя ми каза, че има една ученичка, която била много разкрепостена. И това се говори по училищата, децата трябва да бъдат разкрепостени, не да бъдат ограничени в някакви рамки. Но Бог даде чрез Моисей едни рамки, с които, ако хората се съобразяват, а това е оградата на лозето, ще им бъде добре. Много учители по право сега искат децата да бъдат разкрепостени, да бъдат свободни, нали, да не се притесняват от нищо и да не бъдат крепостни, закрепостени към някакви учения, към някакъв морал и така нататък. И тия свободни, ние сме казвали тия неща, по бордовете говорят, нали, пишат там ангелчета рисуват и дяволчета и ангелчетата могат да отидат само в рая, а дяволчета където си искат. Тоест дяволчетата са разкрепостени.
Нали, послушните деца ще отидат в рая, а не послушните където си иска. Но истината е точно обратно. Че точно непослушните деца стават роби. Те стават роби. Те стават роби на цигарите, те стават роби на алкохола, те стават роби на наркотиците, те стават роби на разврата, те стават роби на славата и едни други се избиват и това го виждаме в България. Виждаме как се избиват едни други за пари, за богатство, за слава. И така лозето, това е израстен народ, който Господ го избра още от Авраам, Исаак, Яков, огради го с огради, падаше го, където минеше навсякъде го падаше, но дойде време това лозе да даде плод. И той изпрати, Бог изпрати, един, втори, трети, четвърти, един го убиха, други го напиха и го изгониха. Това бяха пророците, които той ги пращаше да ги коригира, да ги поправи, да им помогне, да ги утеши, ако трябва. И накрая, нали стопанин на лозето реши, че ще се засрамя от сина му и изпрати неговия единороден син, но те, като разбраха, че това е сина, обърнете внимание на думата, като разбраха, че е сина. Фарисеите са разбрали, че Исус е сина. Вместо да се засрамят, убиха го и свърлиха в плод. Това беше пророчество за смъртта на Господ Исус Христос. Това беше пророчество и обвинение директно срещу фарисеите, садукеите, които го преследват. Той директно им каза, че те знаят вече, че той е Божия син. Защото малко преди да каже тая притча, беше възкресен Лазар. Те видяха кой може да възкресява. Исус каза кой може. Отец възкресява мъртви и сина възкресява мъртви, които се искат. Той е който възкресява. Нема друг. Нема друг. И те разбраха. И вместо да се опомнят, да се свестят, решиха да го убият. И след като чуха тая притча, те се наговориха да го убият. Защото разбраха, че притчата се отнася за тях. Притчата се отнася за тях. Има още една притча за лозето, където Исус казва, отец ми е земеделица, аз съм лозата, вие сте пръчките. Пръчка, която не дава плод, отсича се и се хвърля в огъня или се тъпче пред човека. Аз имах един такъв сън, трябва да го кажа, нали сънувах сън, че една лотница е урезана, много урезана и пръчките са пърлени там на пътя и хората ги газят. И аз попитах Господи какво означава това и той ми отговаря. Тия пръчки са младежи по църквите, които пляскат, играят, скачат и не дават никакъв плод. Ще бъдат отрезани. И ние сме свидетели на тия човеци, които всеки ден идват. В неделя имаше тук бала младежи и други, които са се отклонили от оградата, решили са да се разкрепостят, да отидат да си поживеят на света, па има време, както взете на моята сестра казва, който аз 5 минути ще си поживея сега, па 5 минути преди смъртта се покая. Само че не знам дали Мишо ще разбере кога са тия 5 минути. Но истината е това, че всички тия хора, които се отклоняват един след друг, минават през страна. И идват тук и се молят от различни църкви. От ново поколение, неделя вече от ново поколение. Други ще дойдат от Прелом, други ще дойдат от не знам къде са. Отклонили са се и ще бъдат отрезани от лозицата. Но тук притчата е друга. Тогава ще я разглеждаме, когато стигнем до нея. Когато някой човек бъде употребяван, и днес е същата история. Когато някой човек започне Бог да го употребява, но той се избира някой, е там някоя сестра, или е там някой брат, дето не го читаме за нищо, и той го употребява и казва истини. И казва истини,
Човеците вместо да го слушат, търсят начин да го махнат, да го изобличат, да го хванат в премки по един или друг начин. И ние сме виждали такива хора и аз съм от тия, които Господ ми е давал много откровения, да отида и да кажа на този пастир, на този свещеник, на този пастир, да се покаже, защото ще умре. Никой, за съжаление, трябва да каже истината, нали? За някой откровение, само брат Павел Игнатов ме е послушал два пъти, съм му казал някои неща, да не се разкрива пред хората, Господ каза, да не се разсъблича пред хората, да не се разсъблича пред управниците, защото това ще му коства нещо много. И той ме послуша, казва, да, приемам го от Господа. Това са мълвите. За всички други отпълен казвам, няма такова нещо. Преди малко ми се обади едно момиче, което ми прочете едно откровение, дадено, нали, то изпаднало в отчаяние. И Бог дава едно откровение за нея, чудно откровение. Обаче една сестра и казала, о, не, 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 не. 90% от откровенията по църквите са от дявола. И тя сега се обърка и ми се обажда, прочети ми го да чуем, но всичко се покрива с Словото Божие. Все едно, че Господ ти говори, дъще, знам, виждам все какво е стъпка. Ти се отклони, съгреши, пъдна, сега се върна, каеш се, радвам се, че се върна. Не бой се, без моята благодат няма да мога да се възстановиш. Ръчите на благодата ми. И това може да го дявол. Дявол да кажа, ръчите на Божията благодат, не се притеснявай. Той ще ти каже, отивай си в света, няма Бог е милостив. Греши, не бой се. И такива хора, които учителки, ви казвам повечето сестри милите, не може 90% и казвам, защо не попиташ, дори тия 90% откъде ги измисли откровението. Цялото откровение, какво е? Откровение от Бога. Всички дарби, всички пророци, Моисей, всички апостоли са записали откровения, които са дадени от Бога директно. Коринтяните, първото послание, 12 глава, цялата глава трябва да изхвърля. Нали? 90% от откровенията сега по църквите били от дявола. Ето ги, веднага скачат срещу тия хора, които, защото откровенията от Бога обикновено са да вразумат човеците. Видения, съдища също било били от дявола. И аз си казвам, Бог говори веднъж, втори път, когато хората дремат върху леглата си, за да ги върне от гибелен път, от поражение смеш, да ги върне от роба, от гроба, да ги върне от гроба. Но човеците не обръщат внимание. И тогава, понеже не обръщат внимание, Бог допуска болест. И човек се разболява. И плътта му се стопава, костите му се подават. И ако се намери водата един на хиляда, Бог казва, освободи го от гроба, намери откуп. Откупа е кръвта и раните на Господ Исус Христос. Това е откуп. Исус е откуп. Бог намира откуп. И как да изрежем тия стихове от Библията и да кажем как са как? Какви са ти учители? Учители, които искат да се изпълнят техната воля. И какво правят с такива пророци, такива хора, които имат откровение? Преследват ги. И днес ги преследват. И ме са ме преследвали. Два пъти са ми правили и цени мобилни катастрофи, тровили са на няколко пъти. Защо? Да кажат защо? Ще ви кажа защо. Защото разкрива Господ, не аз, Господ разкрива техните агенти. Ридва в един случай, само казва съм го. В бригадата директор води един човек, казва това е едно мотел, искам да го обучиш и го пращаме сервизен техник в чужбина. Каквото ти знаеш и можеш, той трябва да знае да може. Добре, няма проблем. Ако не го мързи, ако го мързи, няма да става. Защото един мотокар и един електрокар, като го разглобиш и го сглобиш два пъти, три пъти ще научиш си.
Но през нощта Господ ми говори и казва, той не е монтьор. Той е капитан от контраразузнаване, припратен лично заради теб. Трима да се покаже, защото ако не се покаже, това ще даде убийство, ще умре от теб. Ще умре от инфаркт. И аз отивам на работа и след работата му казвам, искаш ли да поговорим? Той казва, да, разбира се, дали за това е защото. Сядаме на струговете и му казвам, да ви се е случвало да сънувате в сън, сънища, да, много пъти и се изпълнява. И сега тая сестра е казала на това момиче, всички сънища са от дявола. И аз ми питам това, което ще ви разкажа, а вие разсъждаете дали от дявола. Ами да, казва, ми викам, аз ми сънувах, че вие не сте мутрък, сте капитан от контраразузнаването. И той изключи и казва, аз в сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Казвам, да, но този и нашия Бог ми каза, че вие сте извършили две убийства и ако не се покаяте, ще умрете на тим пак. Той се замисли, казва, значи и другия умрял. Значи и другия умрял. И какви бяха последствията? Нали, идва при мене Владимиров се казва, той по-късно беше началник на градско управление на МВР, беше на 6-то управление и така нататък. Не, на 6-ти район, 6-то район. И казва, сигурни си, сигурни си, че ти служиш на чуждо разузнаване. Такъв служа. Той се зарадва, усмихна се и казва, на кое? И аз казвам, това разузнаване не е от тая планета. Той е отгоре. Глупости, не са глупости. Откъде ще знам, че този човек е капитан от контраразузнаване? Откъде ще знам? А и други много неща са ми открили. Това е властите. И след това, ние знаем как да те ликвидираме. Добре, ликвидирайте, да видим как ще става. И Господ говори на директора, не го представи, защото ще умреш. Как ще стане? Не така ще стане. Получи им пак директор и умре. Това ми говори сте. Той останали се получи. Друго откровение. Иди кажи на пастир Дарев, да не пипат парите, които им предлагат от чужбина, на 50-та на църква, защото честния пари ще влезне зло в църква. Аз отидах и му казвам. Той казва, ела тук на първия ред, хората излезнах, повтори го. Казвам, сънувах сън, че стоя под една лозница. Ето е лозница. Под една лозница. До една чешма. И идваш по пътеката и чувам глас от небето, който казва, кажи му, да не бимат парите, които се предлагат на църквите, защото чрез тия пари ще влезне зло в църква. Ти откъде знаеш за тия пари? Абе нищо не знам, бе, за никакви пари не знам, аз съм на единица и да ми ти го казвам. И след известно време, минава известно време и той от Амбона казва, но между другото, нали, казах гласа, че ако той вземе от тия пари, ще умре. Кажи му, че ако вземе от тия пари, ще умре. И той казва, ти дошъл тук да ме плаши, ама аз съм още жив. Значи, за малко пари. Тия пари станаха причина да карат в затвора някои пастери, между които правят Георги Тодоров, и той, знаете, ай, Натанаил Цачев и двамата си преминат. Сега разни слухове се носят. Аз не съм го видял, но се говори за брат Георги Тодоров, че главата му била по-полу текла, че е била равна на рамирете му, като се го пожарава. А Натанаил Цачев, един полицай на вратата на затвора, му дава една бомба, той се е прибрал в Панама и пак ти е умрял. Сега ние знаем, че и пак това да се получи от отравя. Извикаха ме в канцеларията след това откровение и казвам, искаме да ти кажем нещо тук, че сънищата и виденията, брат Петри, са за Стария Завет. И аз казвам, добре, но аз имам нещо да ви попитам.
Йосиф сънува сън. Явява му се един ангел и му казва: не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченото това в нея е от Святия Дух. Втори сън. Вземи детето и бягай в Египет. Трети сън. Върни се в Израелата земя, защото ние, които търсаха детето на живота на детето, измряха. Това викът е от Стария Завет. Новия Завет е от 50-та. Сега вие как мислите? От Стария Завет ли? От Новия Завет е какъв Стар Завет? Наистина закона вържеше до 50-та. Не до 50-та, а до Възкресението. Или по-точно до разпъването на Господ Исус Христос на Голгота на кръста. Защото пророк Даниил казва: Христа владика за половин седмица ще прекрати жертва и принос. Прекратени са жертви. Арестуват го, съдат го, умира в петък, събота е в гроба, неделя възкръсва. Ето е половин седмица. Затова няма смисъл, нали? Некои от вас, ако ви учат там да принасяте жертви сега, нали, да колите раканца или петли или кокошки, край са жертви. Жертвата е Исус. Които правят жертви сега, да и мюсулманите правят, защото не вярват, че Исус е Божият агнец. До тук са жертви. Добре, да кажем пък, че е така, както те казват. И аз ги питам. Добре. Апостол Петър се моли и вижда във видение една пластеница слиза от небето с радни четвереноги, животни, такива вайчуги и чува глас: Петър, за кой яш? Апостол Петър отговаря: никога Господи нищо нечисто не е влезнал в устата ми, но Бог му отговаря това, което е. Бог очистил ти за нечисто да не читиш. И тогава той разбира, че се става дума за тия езичници, за дома на Корнелий, да отиде в дома на Корнелий и да се спаси дома на Корнелий. Това видение на апостол Петър от Стария Завет не е. Апостол Павел вижда един македонец, че го вика: ела да ни помогнеш. Това от Стария Завет не е. Цялото откровение от Стария Завет не е на апостола. И тогава един от пастирите казва: ма ти за какъв се мислиш, викаме, ти да не си символ от Бразил, че си апостол. Да не говорим и за откровенията, не за апостол. Защо скачат тия хора, ръководителите на църквите, срещу откровенията? Защото ги изобличават. Защото ги изобличават. Сега ще дойде съдния ден, когато съдът пастир Заев: моето уважение, слушал съм, го насърчавал съм, уважавайто Еван, дъщеря му сега в потеснение. Господ ще ми извика като свидетели и ще каже: каза ли му на него да не пипат парите, които им предлагат? Аз ще кажа: да, Господи. Следващите въпроси ще бъдат към мен. Защо след като бехте предупредени, вие вземахте пари? Защо? Тия пари са били белязани, аз бех на процеса, караха в затвора хора за 100 лева. Дали са 100 лева на некоя вдовица там в Бургас, Петър Янев, нали, дал, те са му ги дали в клип, и една женица с 20 лева пенсия, самотна вдовица, той занел тия пари и ги дал тия пари. Но всички тия пари са били белязани, те ги изложиха всички. И ни ги караха по 4 години затвор, други по не знам колко години. И така Господ говори днеска и утре ще говори. И утре ще говори Святият. И като каже нещо, съобразявайте се с това, което говори Господ, защото след това ще има въпроси и отговори. И на тези въпроси ние ще трябва да отговорим. Когато дойде некои и ми изобличиме, аз трябва да се замисля и да кажа: да видя какво става с мене, къде отивам, защо. Понякога, за съжаление, има лъжепророци, но това си е нормално, било и в Стария Завет и в Новия Завет. Имало е лъжепророци, имало е лъжеучители, ще има и лъжепророци, ще има и лъжеучители. Но това не значи, че не трябва да има
истински пророци, истински служители и учители. Един брат казваше, Йон Фудрено, там където има истински пророци, фалшивите не вярват. Само там където няма пророческо слово, там вярват фалшиви пророци. А и още едно слово има. Където липсва пророческо видение, людите се развалят, а в другия превод се разюздяват. Където липсва пророческо видение. И ние знаем докъде са стигнали някакви църкви, сигурно сте чели книгата на Дерек Принц врява в църквата. Той отива в една църква, един стои на един петър, на един крак и кукури е като петел. Друг реве като лъв, трети мълчи като вол. И казват всичко това е от Господ. А от Господа трябва да има разбрана реч, нещо, което да насърчи народа. Нещо, което да насърчи народа. И сега, и тогава, ония, които Бог ги употребява и ги праща, ще бъдат гонени, неразбирани, обвинявани, нали, ето име нас съжалявам за този човек, нали, Рангел Величко се казваше капитан. Той наистина си премина. Но каза, изповяда, дай Боже да му прости Господ тези преди, защото каза, и други умря. И други умря. И това другото нещо, което ще разгледаме, това е опита на, нали, на фарисеите и иродианите, дойдоха при него да го изкушават и да го попитат, беха се наговорили, много хитри, много мъдри. Нали, сега ще му зададат един въпрос и ще го притиснат до стената. Нали, ако той каже, не давайте данък на кесара, тогава римляните ще го обвиняват и утре, когато го предадат на римляните, ще каже, той учеше хората да не дават данък на кесара. Ако пък каже, давайте данък на кесара, нали, щеха да кажат на народа. Ето го, той е човек на връх на поробителите. Той иска да давате данък на кесар. И Исус ги попита, дайте ми първо един пеняш, една данъчна монета, кой е, чий той е образ и чий е това надпис. Ами на кесар. И тогава отдайте кесаровото кесар и Божието Бога. Отдайте кесаровото кесар, Божието Бога. И тук искам да ви кажа, че в Новия Завет, защото някои хора се заблуждават, става въпрос за картини, библейски сюжети, че са идоли и така нататък, тук и никакви образи в Стария Завет е забранено да се речуват никакви образи. А тук говорим за образ. Исус пита, че е това образ на кесар. Има образ. Разбира се, няма да се кланяме на кесара и на образа му, нито на такива образи, защото като дойде комунизъм в България, изпълниха иконите и изпълниха други икони. И не знаете какви бяха тези икони. Когато бях дете, имаше три икони. Сталин, Тито, Димитров. Наредени един до друг и ние хрещехме деца, пионерчета. Сталин, Тито, Димитров, скараха се, махнаха Тито и се подиграваха децата после. С тия икони. Икони на Ленин и сега на продължава. Една сестра ми разказваше, че бехме на това една на другите сестра. Светла ли, как се казваш? Светла. Е ходила там да се поклони на паметника на Ленин в Москва. И казва, нали тогава се е стъписала, като е дълго опашка са чакали там да бъде, като наближава в долея и вижда Ленин образа на Ленин, вика червен цели из рога. И тя се чуди какво да прави. Викам, поклони, не съм се поминах само от там и със страх. Духа на Антихриста.
И с вас може да се случи да ви изпитват. Защо това е така, защо това е иначе? Ето имаме тук Слово Божие, четеме го наред. Не може да отвърнем нищо от това, което е излезло от устата на Бога, от това, което е излезло от устата на светите му, пророци и апостоли. Не можем и от перото на апостоли. Не е наша работа да отвърнем и да кажем, това е, не е важно. Тук една сестра и при нас тя ми писала едно писмо. Защо се занимаваш с маловажни работи? Тия неща не са толкова важни. Всяка дума излезла от устата на Исус е много важна. Тя има своето значение. Тя има своето значение. Много е важна. И когато Господ дава откровение на някои и тия откровение са от Святия Дух, ние не гледаме това, което е дадено, а гледаме човека. Гледаме Панчо или брат Христо или някой друг, или Антонио, или на някой се даде някакво видение откровение, гледаме и го преценяваме човека и казваме това, абе, кой знае дали от Бога, кой знае дали не е. Но имайте предвид, че когато Господ говори нещо и каже, и вие кажете това от дявола, в този момент вие хулите Святия Дух. Кога го похулиха? Кога похулиха Святия Дух? Фарисеите. Когато казаха, той чрез началника на Белзебула, чрез дявола изгонва бесовете. Тогава, дали от Бога или не е, и не знаеш, казваш не знам. И си свободен. Защо трябва да бъдеш абсолютно сигурен това от дявола? Ако наистина нещо противоречи на Божието Слово, противоречи на Божието Слово, тогава наистина можем да кажем, че от Бога. Не може Господ да каже на човека, не дей да вяраш, изгори Библията или нещо подобно. Това вече от дявола. Изгори Библията, не дей да вяраш. Не е какво да вярваш на тия лъжи Библия. Или живей си живота. Живей си живота, бе. Какво се едно да ходиш на църква? Това вече може да е отделно. Но нека ние да внимаваме да не сме като тия земеделци, защото казва какво ще стане след като те убият сина, наследника на Лоза. Какво ще стане? Ще вземе Лозато и ще го даде на други земеделци. А те ще ги хвърли там, където е плач и скърцане с зъби. Ще ги хвърли тия земеделци. Затова да не сме и ние такива земеделци, но да бъдем от тия земеделци, които слушат Божието Слово и изпълняват. Сега, тук идва един брат, аз казвам, че брат, кой се представя, че е биш партиен секретар от Плевен, не беше от Плевен, и има на един единствен син, грижил се за него, всичко за него. Обаче, когато става 30 години, сина му умира. И това за него е страшен удар. Но Бог му проговаря и му казва, тръгвай из България, защото българския народ загива да проповядваш Евангелие. Димитър си спомни за него. И една глава си спомни. И като дойде и застава тук, дадехме му думата и той казва, аз съм биш партиен секретар и ви казвам истината. Има документирани неща, които Маркс е писал в своя дневник. И там той е записал за себе си, Маркс е сатанист и всички човеци, които повярват, в него, в Марк, ще ги заведе в Ана. Затова марксисти, ако има тук, той не ни познава. За първ път застава. Вижте какво ви учи и къде ви води. Къде ви води? Той е биш партиен секретар и ние ще казваме. Той е, говори, ама, нали, това не е от Бога, ами ако от Бога.
Един ден се молихме за едно момиче, тук живееше в Красна Поляна. Беше парализирано. Събрали се на спиритичен сеанс. Да викат, ей, баща беше катастрофирал на кръстовището на Красно село и загинал. С мотоциклет е карал на село, ударил се и загинал. И те се събрали да викат духа на баща. И един път викали се там духа на баща и какво са правили, някакви ключове, въртяли, питали и решили накрая да се почерпат. И тя почерпила по една чашка ракия, но се спънала и паднала, ракията се разгляла по земята. Стреснали се от начало тия деца, но те били упорити, втори път. Налива чашите с ракия, тя тръгва да ги разнася, взима чашите и тогава тя падна на земята и се парализира. Не са невинни тия практики, да викаме духа на този вон. Не са невинни, ето резултата и върху. И тогава ние обявяхме пост и молитва. Едни младежи от Бачо Кирос се събраха, че постим, че се молим. И решихме, един съботен ден мисля беше да отидем в неделя, да отидем от тях да се молим. Но сутринта чу глас. Емилия няма да даде церемон. Защото майка е блудство. Майката е вдовица и тя живее с един младеж, който е ерегенист. И аз отивам и тя ни посреща и казва, братя, сънувах сън, че идват двама лекари с купъпчетата си и един я казва, няма да лекуваме дъщеря, ти идваме само на визитация. И аз си казвам това, което съм чул. Вика, вярва. Така е. Добре, ти си вдовица, той е верен, узаконете се, венчайте се, няма проблем. Ама той не иска. Не, като не иска, нали, ожени се за такъв, който иска. И тогава тя казала на това младеж, той ме съжда. А те си ходят на Бачо Кирос, седат си, пеят си там, викат си, нали, пеят си хората и казват, това не е проблем. И си живота. И той ме среща там и некъде ме срещна, некъде към Бога, към Министерския съвет, там некъде ме срещна. Ти бе, какъв си ти бе, ти какво си молял на светъл? Викам, добре бе, ти си Евгений, обичате ли се с теб? Много се обичам. Добре бе, тя е вдовица, ти си Евгений, няма проблем, оженете се. Ти лук ли си бе? Тя е по-голема на години от майка ми. Нали се обичате, какво значение има? Годините какво значение имат? Вие двамата се обичате, живеете като мъж и жена, какво годините, какво значение имат? Отивайте се, подпишете и се. Абе, я се маха и не се бърка. Обаче това момиче се мъчи. Не може да ходи и така, то обладава, а го демона. И тя каза, сега ние отиваме в Швеция, в Упсала, там ще идва бели химни, кой ще ще да идва, и Бог ще ѝ цари, викам. Дай Боже, да ѝ цари. Отиват те в Упсала, връщат се, какво стана с Еминиш? Сега отборно е в Белград, отиваме Бог ще ѝ цари. Отиват, качат пари. Сега в Швеция, или не Швеция, в Швейцария. Накрая отидаха в Швейцария да излагат някаква пластинка тук отдат, да им черепа и отварят, излагат някаква пластинка, за да се възстанови движението и това. Нищо и половина. И минаха доста години, тя един ден на вратата ме пита там, пред Бачо Кирос казва, кога Бог ще изцели дъщеря ми, когато се покаяш? Аз съм се покаял. Живееш ли, Димитър? Живея. И как това покаяли ли му? А покаяли ли? И тогава, един ден, като се молих и казвам, Господи, сега ти виждаш, че тази упорита майка първо глава, а
това момиче страда. Ако ние се съберем 10 души, верижен пост, или 7 души, верижен, всеки ден да има един човек, да е въпрос и да се моли за Евгения. И да се молиме, и да отидеме, да изгониме този демон, който е сбързал. Емилия ще бъде ли изцелена? И чух ясен отговор. Не. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Тие думи съм ги чул от тебе. Никому. И сега ние си мислим. Закона е закован там на кръста, Исус заковава закона на кръста и ние нямаме проблем. И ние нямаме проблем. Знаете ли кога няма да имаме проблеми? Аз съм го казал много пъти и го повтарям. Когато бъдем освободени от закона. Кога, как, примера с пушените. Влизате в една канцелария и пише, тук не се пуши. За мен това закон не важи. Защо? Защото не пуши. Тук не се пие и това не важи. Не важи. Разбирате ли? Кога закона е прикован? Когато сме освободени. Освободени от греха. А докато те блудстват, прелюбодействат, няма да стане. И аз вярвам, че той глас беше на святия ден. Не знам вие как го вярвате, но аз съм сигурен. И така това момиче стои парализирано. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Никому. Нема пастири, нема владици, нема патриарси и папи. Нарушава ли закона, идва последствие. Идва последствие. И сега, да не би и ние да бъдем като тия фарисеи и садукеи, които изпитваха Исус, това да се прави или това да се прави. Постъпете според Словото Божие, така както е Словото Божие. Говорих сега, аз съм не бе чал, но понеже един погрудък се препира с мене, това ми казва, има апологети, великани на богословието. Уилям Макдоналд, каквото е казал, това е истината. Викам, брат Димко, заблуждава се. Каквото е казал Исус, това е истината. Не Уилям Макдоналд, но ти чел си. Чел съм някаква работа. Негово, днес реших да отворя да видя какво говори той за тази смоковница, където Исус каза да изсъхнат за нея плод до века на нея. И Уилям Макдоналд твърди, че това е Израел. И че Израел няма да даде плод до века. Вие вярвате ли тия глупост? Вярвате ли? Ами Израел даде апостолите. Израел даде първата църква. 120 души повярваха на 50-тица. Господ изля духа си върху Израел. 5000 годишни братя после видяха Исус възкръснал. Апостол Павел пише. Какъв е апостол Павел? И днеска Израел дава плодове. 300 000 евреи вярват Бога. Аз съм свидетел на Мони, жена му, двете му дъщери и зете му. Повярваха в Бога, приеха Исус. Аз се молих там, нали, на Него. Не може да си представите каква благодат. Верно, трудно го накарах да се помолим и викам, а как ще се моля, как ще клонича аз пред друг Бог, освен пред Яхова. Не мога аз пред Елохим и там или Яхова. Не мога да клонича, бе, няма нужда да клонича от мен. Така се служих ръцете, като почнах да се моля, като ама такава благодат, ама така ги обича Господ. Такава сила, такава благодат върху нея. И не мога да се спра да се моля, защото не ми се спира. Искам и се така в това състояние да бъда пред цялото време. И после имаше един брат Йосипе, там седаше. Той ходи до Израел, много поздрави имаш от Моми. Той, жена му, децата му, зетовете, всички са в Евангелската църква. И как така няма поздрави? Това е лъжа. Иначе има много мъдри работи в тълкованията на Макдоналд, на Уилям Макдоналд, не знам дали знаете, но фамилията Макдоналд са се заклели на времето,
това е фамилия, че когато техното потомство се роди момче от фамилията Магданов, това момче трябва да стане проповедник на Евангелието и служител на Бога. Ако има две момчета, другото вече може да не е проповедник. И те са разнасяли Евангелието по Швеция, Финландия, Северна Ирландия, Англия и така нататък. Но истината е, че в крайна сметка са били изгонени от Англия и английското правителство ги изпълни други изгони. Всички макдоналци. Защо? Защото са пропадали Евангелието. Но ето това човек се заблуждава от това. Не е така. Плодницата сега в Новия Завет е Господ Исус Христос. И на тая лозница има българи, роми, евреи, гърци, китайци, руснаци, американци. Има на тая лозница, има такива нави. И всяка пръчка, която и да е, ако дава плод, няма значение дали е африканец, дали е азиатец, дали е европеец, тая пръчка отец се очиства, за да дава повече плод. За да дава повече плод. И нека и ние да не бъдем от тия, които разграбват лодът. Искам да ви кажа още един пример. На времето в Стара Загора се правиха, не помня на какъв празник беше, но беше, може би, на Цветница или на тия празници преди да лиде, да има Възкресение. Се правиха конференции от цяла България. И каниха християни от всички евангелски деноминации. И аз бех на една такава конференция. И там даваха 5 минути, който иска да свидетелства, както се намоли и може да говори само 5 минути. И каза, бех болен от рак, Бог ме цели, това е положението, ето документи. Един след друг, един след друг, не може да си представите какво помазание. Каква сила имаха всички тия свидетелства, ние да се насърчим. Но беха дошли и две момичета от Баптистката църква. И те беха там, и те се насърчиха. И като се връщаме назад в влака, в едно от купетата, те пееха младите, нали? Това беше кръсно вече и аз казах на един от моите приятели Христо Власков, отивам другия вагон е празен, защото другия вагон нямаше парно, но не беше студено времето, отивам там да си дребна, ако искаш елайти, той вика, висей тук, къде ще ходиш? Отивам аз и леко съм задремал в полусънно състояние и виждам едни гълъби, че летят такива на ята гълъби и така си играят и се закачат с крилата си. Нали гълъба лети до другото, го закача го по крилото, това го закача по крилото и летят така на една равнина до една ръкичка, много красива гледка и по едно време тия всички гълъби кацнаха до реката и се разделиха на две. Разделиха се на две и изведнъж се превърнаха в зли кучета. Малки кученца и почнаха да се джапкат и да се хапат едни други. И аз показвам на Христо, Христо нещо стана там в другия вагон. Той не седи тук, бе, нищо не е станало. И по едно време пристигат оттам. Две групи и едни така, баптисти казаха, ухапаха ни. Бе, какво ви ухапаха, бе? Вие баптистите няма да влезете в небеското царство, защото нямате Святия Дух. Вие сте такива, вие сте иначе, вие сте отстъпили от истината, вие половината Евангелие на Бога изпълнявате. Така чакаме, ние сме новородени, молиме се на същия Бог, същата Библия четеме. Не сте такива. Иначе, а па вие за какво се мислите? И те почават пътек да ги нападат. И какво направиха? А те дойдоха тия момичета и плачат, със сълзи плачат. И аз им казвам, знаете ли какво направиха? Притчата за лозето. Това лозе, тия дарби, кой ли са? Ти ли направи целенията? Ти ли направи чудесата?
И Бог ги прати тия негови слуги да вземат от плода, да се насърчат, вие ги набихте и ги изгонихте. Точно това направихте. И като дойде друг човек тук или нещо, ма ти ли си от нашите? Ами какво като не е от нашите? Какъв ще да е? Кой ще да е? Но това се прави по всички църкви. Отиват сега, дори сестри, които ги познават, отиват в православната църква, ами и да си изправят. Еми ние сме ходили на дискотеки, е голем работа. Еми ние се занимахме с хороскопи, нали, какво беше тия там. Хороскопите, да? Да, там. Телец, не знам, кои зоди. Добре, няма проблем, това не може. Ама ние ходим от време на време и на евангел. Какво? На евангелски църкви? А, не може причастие. Вие сте си сам. Разбирате ли какво става? Ама ето ги същите лозари. Защо? Щом се гледа на дискотеки, няма проблем. Няма проблем. Ама щом се гледа на евангелска църква, леле, голем грех се стои. Голем грех да чуеш Божието слово. Това се прави, за съжаление, за съжаление. Нека да не бъдем като злите лозари, защото Господ ще вземе лозито, ще бъдем на други лозари. А нас ще ни свърли вън от лоза. Да не бъде. А като дойде някой, като дойде иска да чуе, да види, разкажете му, покажете му, ето, свидетелствайте му, как те повярвали, какво Господ е свършил. Всеки един от нас тук, ако стане, може да разкаже един куп свидетелства, да почнем от брат Иван на първия ред и да слушаме там, да свършим домочето и там може един куп, но се притеснява свидетелства Господ и говори, или брат Томи, който и да е, или Илия да стане и да ви каже, ами слушайте, вземете тия плодове. Това са плодове. Това са плодовете на Святия Дух. Спасени, новородени, кръстени със Святия Дух. Изцелени, освободени от наркотици, цигари, алкохол, разврат, освободени. Тия хора от заболявания, нека още не са освободени, но ние вярваме, че те ще бъдат напълно освободени, защото са по-добре си. И така, ние ще се молим. Моля ви за това момиче, то ми каза нещо с въбеше, но забравих ми тук, което е било притеснено сега и една сестра отиша при нея. Никакви видения, никакви откровения, никакви. Къде ме се изтук? Не ставайте такива учителки. Тя го прочете чудесно откровение. Чудесно. Нали, дъжте, върни се, обичам те, дела при мен, върни се. Върни се в кошарата. Грешила съм, знам. Това за това дойдох. Дойдох за грешниците. Това е духа на Святия Дух. А не, махай се, ти си нечестива, ти си еди хва си еди хто. И така, ще се молим, но искам пак да ви кажа, Бойка, дойде ли малко, или още не? Тук е Бойчето. Когато Господ открие някакви работи, съобразявайте с тия неща. Не искам да ви командвам, не искам да ви унижавам или нещо да ви кажа какво да бъде и как да бъде. И за Димитър е тук пред нас, сега има двама свидетели. Сега не сте се разбрали за какво става дума. Едните двама свидетели казах, че неговото мъже са намерили там шипъра на Алан. Или шипъра ли, или там Браун. Но не знам, но там Браун. Един е автор, а другото е забавен на земния автор. Един е автор, Дан Браун, а другия е... Другото е неговото книга, негово произведение. Негово, коментира неговото произведение, така ли? Не. Но, сега, както и да е, ти казва, не, къде е брат Христо, казва, ето, брат Христо каза, когато се молим за тебе, да влезете в мазето. И когато влизат мазето, двамата заявяват. Те сега са там много горелици. Димчо Евгений.
Първата книга, която хванах, някаква брошура за Дан Браун. Брошура за Дан Браун беше ли? А? Така ли? Брошура за Дан Браун, не ще да. Брошура за Дан Браун. Ама той не знае един чу какво е, що е, вика това е за Дан Браун там книга. Сега, моля. Това е дребно недоразумение, според мен. Ама не е дребно, защото Святия Дух казва, че в твоето мазе има нещо, което е да изсвърля. Нещо... Ама не го казва Христо, не дайте да мисля, че той го е казал. Ти знаеш ли, че той има мазе въобще? Аз виждам една врата и след вратата ми стълби в тъмно влизат надясно. Той казва, точно това е мазето ми. Е моето мазе. Ходи ли си там? Не си ходи. Той описа разположението на моето мазе, точно както е. Както е. Така, и като влиза там, и като какво намериха мазе? Някаква брошура на дамата. А само това ли е? Има и други неща. Е, има и други неща. Но ти помниш ли после, за това не е вярно. Вие казахте, брат Велев, че е намерил шифрата на Леонардо, мазето ми. И аз казах, че не е шифрата на Леонардо, а е друга книга на дамата. А, това е съвсем друго. Ти каза да е вярно. Добре. Това сега съм съгласен. Така съм съгласен. Но ако ти го не вярваш това и кажеш, че това не е от Бога, нали? Неговото откроение, ти каза, че това е неговото откроение. Точно както го описа, така беше. Така е твоето беше. Аз го казвам и на другите като пример. И ако кажеш, това не е вярно и там няма книги за изхвърляне. Аз такова нещо не съм казал. А, така. Тука нещо ме намесвам неправилно. Неправилно сме се разбрали, но аз ви казвам по принцип на тебе и на всички останали, че когато откровението е ясно и е вярно и е точно и вие кажете не е вярно, правите Святия Дух лъжец. Не правите Святия Дух лъжец и тогава не се получава изцеление. Да ви кажа честно, трябваше да се замълча, това е подобност. Трябваше да се замълча като не трябваше да се обърнем се. Това е за една подобност на скандал. Ама не е подобно, аз ви говоря да ви обясня на другите, че когато нещо е казано от Святия Дух и вие кажете не е вярно, правите Бога лъжец. По принцип и на тебе ти кажа на другите. Нали? Ти си казал, че е вярно, значи това е твоето мнение. Нали? Това си казал, че е вярно. Сега, Димчо не ме е информирал правилно, ми е казал, това е шифър на Дарма, Дан Браун. А това е било брошура за Дан Браун. Брат Велев, Димчо погледна Дан Браун и веднага е. Само погледна Дан Браун, ако го виждате. Има и свърна. Той не прочете по-надолу. Ама нема Дан Браун, нема работа на автомата. Ама Дан Браун въпросът беше за едно заглавие на Дан Браун. Да. Който бе... Нечо и може да критикува. Да, може да критикува Дан Браун. Добре. Но по принцип ви казвам, защото мислите, че това са древни работи. Дан Браун пише, че Исус се оженил за Мария Магдалена и има деца от нея и така нататък. И това, като ви седи в домовете, носи ви проклетия. Носи ви проклетия. Казвам го да чуят всички, които ни слушат тук по радио. Отиваме с Димчо при една жена. Той взима това, защото е свикал. Взима от една библиотека, шифъра на Леона от Дан Браун. И трябва да се едно са парализирали. Да, ми книгата ме не е направил. Викам се сестро, ако ти не изтъдиш тая книга, аз няма да се му. Ма как така няма да се му? Няма да се му. Няма, той е богохулник. Ти е на почет тук в библиотека. Тръгвам, ставам и си излизам. Ама няма да се молите му? Няма да се молим. Кво се молим? Ние ставаме са участници. Но вие не знаете кой е Дан Браун, а не ме интересува кой. Не ме интересува. Ама това било такава измислица. Не може да си правиш измислица за Сина на Бога. Не може да пише измислици за Сина на Бога. И по принцип казвам, спасявайте се. Същото е и с Бойко. Очисти дома се. Ми да се молим, ама Бурят ме въпроси, ама това. И колко време се молим, месеци, години. Има тия книги струват пари, ами тия. Не знам. Те струват. И по принцип ми казвам, погледайте за мето и аз пак добре. Една книга за махалото обиде, а то не е да изобличава махалото, нека ми я даде. Дома я гледам, а то точно за махалото.
Е, там трябваше да я донеса и я добавя. Приготвил съм на вратата, такива книги трябва да се изгонят. Ама точно казва Махалов. Лекари, нали, проверяват, нали, Махалов да си е дяволме. Това е окултна практика, разберете. Добре, сега ще се молиме, обаче за това ви казвам, очиствайте домовете си, това, което Святия Дух какво открие. Не бързайте да кажете не е от Бога. И тогава Господ действа. Защото много лесно Святия Дух е като гълъб и много лесно можем да го оскърбим и да го пропадим от нас и от домовете. И друго, понеже това момиче ви пи до там, как да се утвърди такава гарата и какво да прави. Четене на Словото. Аз се радвам, че Юлиана и Светла дойдоха миналия път и дах да Юлиана, че ме обвинила да стана там срещу мен и каза, ти уже и Коста за Сабина, ти си вероен. Нисам ги женил, после Сабина дойде тук. Ние се радваме, защото ти ни венчаваме. Кога съм ни венчавал? Обвинения. И ти обвинения са върху тех. И тя дойде сутринта и няма се брат Петър, извинявай, кога бех ефектирана, не знам какво сутринта и бах за Светла. Добре, прощавам. Прощавам ви, но в тия моменти, когато вие се направите така от амбиция и ние се молим и какъв резултат. Не възимам. Ви оскърбявате Светла. Това внимавайте. Внимавайте какво говорите. И не се амбицирайте си. Извинявайте, ако аз греша една дума, защото греша, аз съм човек. Нали има там латинска пословица «Lingve latte» или какво беше? Моят човек да сгреши. Ами кажете ми, брат Петър, това не е така. Това да сгреши тук, не е така. Тая дума не е така. Няма ще се разбереме, няма да се караме. Въпросът е, че гледаме на покаяне. До такова покаяне, че да разбереме, че пред Бога не минават никакви хитрости. Не минават. Ако може и така, може и иначе. Не може така. Ето. Не! Това чук. Властен глас. Няма да е сега. Няма да позволя на никой да тъпче закона ми. Не може да тъпчем Бога. Не може. Разберете. И цели тия хора, и цели това момиче, но тя е проститутка, тя е така. Няма да стане. Няма да стане. Едно момиче тук от Пещера отишло, едно момиче там на магистралата, дало ме намира. Добър почнал да говори да, такова. Да и говори за Бога, то се разплакало. Наистина било за материално закъсало и така нататък, но те е хитро. И почна да се моли за нея, като се натоварила, разни духове нападнали и ми се обажда посред нощ, какво да правя, ой, не мога да спъвам и викам, кой те прати така? Минали трябва да се спасат всички души. Да се спасат, но я пити, ти вярваш и искаш ли да повярваш? И като ти кажа, не искам да повярваш, да минаваш. Нема Исус не нахил, но никого не насилваше да повярваш. Той казваше, който има уши да слуша, който има уши да слуша, и си върви и си проправя. И който има уши ще дойде и ще се ползва. Ами добре, да се молиме, казвайте нуждите. Кажи, добре, тъй кой има проблем, нека човек отдолу му лъска, тропа му, не може да спи. Ние сме свидетели на Неджибе. По цяла ноги тормозиха там някакви, пускаха уредби, гармеха. Молихме се, те се отидаха. Сестра Райна от Кланица казва, срещу мене вика едно накръчва там вилне, в същото време и брат Мелди там да се напие. Какво направя? И се молиме да се махне тази кръчма. Ма как да се молиме? Така викам да стари срещу кръчма да и кази в името на Исус тази кръчма да се махне. А ние в църквата се молиме. Молихме си. И тя, брат Петре, знаеш какво са наш? Какво бе? Бе чудо бе! Ма какво чудо бе? Какво чудо е са наш? Ма разтурат кръчмата там, вика, разтурат се и махнаха се. Вярвай го, че Господ може да ги укроти тия дете, ти Господ.
А бие му тропа. Ема не може то такива... Какво да правим, като са ни напагали в тия панелчета? Еми моята съседка отдолу. Звани ми на телефона. Кажи ме, Вержина, кой ме? Ма Велик, ма ти ходиш, бе. Ти ходиш лика по апартамента. Не викам да парчали, бе, Вержина. Да парчали ми, хода си по апартамента. И тя изнема на жената, аз като стъпи, но скъп се паркета, там скъп. Но ти ходиш вече по апартамента, и да кърча ли, какво да правя? Но помираваме се, извинявай. А пак от мене, над мене, като се развика, тия си скарат едно семейство, но е прави. И се чува при мене какво се говори просто. Това е, такива са. Но ще се молим за мир там в твоя вход. Помирявайте. Друг, има ли нужда? Кажи. Аз искам да кажа, преди време имах нужда от работа. Молих се и Бог ми даде работа да почна при детето в детската градина, защото нея аз имаха в детска и аз почнах с нея. Така че аз имах работа. Обаче сега искам да си отида по специалността да си работя. Ами, добре. Така подадах си CV-то за едно място. Бог така да отвори врата, ако е възможно. Да си отида там. Ти по-голяма ли си от сестрата? Да. Добре. Защото ще ти кажа нещо, което стана тук. Сашка, но и вие сте родините. Тя не може да си намери по специалността. Не върви, не върви, не върви, дойдоха да се помолят до мама. И аз си спомням, когато Сашка се роди, баща й дойде при мен и носи една кутия бомбони на черпи и вам, ти го знаеш. Отдяваме. И викаме какво? Пак момиче. Това е духно отпърляне. То не може да се намери. Молихме се и молихме духно отпърляне и след 2-3 дена се обажда кънчето и вика: Сашка си намери работа по специалността. Това оказвам като пример, че има причина. Има някаква причина. И ние се молим. Господи, моля ти се, ако има нещо, някакво проклетие, някаква клетва, нещо разрушимо, отвори врати пред нея да се намери работа по специалността. Добре, друг. Има ли? Томи. Добре ли е сърце? По-добре, нека се молим още напълно. Напълно да се ликвидира проблема. Не, Иван, да се молим. За децата се мисля. Да, добре. Имаме нужда от стабилен наемател. Нужда от стабилен наемател. Един апартамент в толкова добра. Задължена бюджет. А вие там сте наематели ли сте? Не е ли ваше? Не. Това са един апартамент с пластърболиси. А тук е да? Отдаваме останал апартамент с наболиски. И си стани майка ми си не е сестра, будилец. И си просто се болни в един стабилен наемател. Да може да запрати жителя. Дали може да намери? Да, нека да стане просто. Къде е това какво? Къде е това? Стамбулийски има по-чест. А колко го няма? Търсите? Да. Не мога да е. Ти ми слухте те. Стамбулийските болки. Те как вас се връщате? Не съм ми казал. Ами един брат Росен търси квартира, но търси една стая. Една стая, защото той е по център. Там една стая, може да му да е там на него пак. Може да се отиде. Трябва да се срещате, да се видите. В събота ще дойдеш. Събота, ако е рекал Господ. Ако е рекал Господ и на него ще му кажа, ако е рекал Господ да дойде. А там имаше една страна Ваня, нали иска некоя жена да... Да гледа ме? Да. Какво беше? Срещали с тази сестра, която ти си дала номера на телефона. На Роси или Роси? Да. И тя после казва, и те са родили в дома, визала и всичко. И казала, че се обадя, обаче не се обадя. А не се обадя? Да. Абе, Росица, твоята Роси не се обадя? Не знам ти е. Аз дадах телефона на тази Росица, дето беше тук на Наташа. И една
това не я познавам. Дадах, не знам какво е станало. Тази сестра, която излезе Кинче или казва, че се казва, да, тя помоли да се молим за нея и за нейния дом. За дома и да. Също аз предлагам моята нужда за моята кашлица от Сушава, но не ние... Не е съвършено. Да. Добре, да се молим, да се махнем така. Ами, добре да заставаме на море. Мир и тишина, брат Димитър, искам в домовете. Аз благодаря на Бога, че мога да влизам и мога да излизам, че мога да дишам. И моите лични са записани на това листа и Господ. Ами, представяме и да не ги повтаряме ние същи работи. Защото, нали Исус казва да не бъдеме като езиците. Да спасим и Украина да се молим. Да се молим за Русия и Украина, защото там Крим нещо го блокират и може да се скарат. Едни говорят, че това е руската територия и Хрущов е, понеже украинец, Никита Хрущов е присъединил към Украина на времето и те искат да се върнат към Русия. Правилното е да се направи там допитване до народа и каквото каже, нали, каквото иска народ, това да стане, а не да дъргат оръжи да се трепат сега за територия. Те са братя, руснаци, украинци. Но аз ви казвам това, което преди много години Господ ви беше казал. Молете се за Русия и Украина, защото Сатана ги изисква. Молете се за Русия и Украина. И брат Димитър говори, и аз говорих по това въпрос за Украина. Избити са много евреи в Украина. По времето на Богдана Хмелницки 100 000. По времето на Колчак 100 000 евреи. Сега в момента от Украина ги изселват и ги пращат в Израел. Те заминават за Израел. Но при това заминаване, то не е лесно. Те са родени в този град, да речем това село. Там остават имущество. Там остават, нали, всичко зарязва. И ние имаме един случай, един брат от доктор Лонг беше му казал, когато си отидат евреите, нищо да не пипаш да взимаш от евреите. А Господ го е ръководил директно на Его, Святия Дух го е ръководил директно. И той плачеше и казва, вземах един бастун и Святия Дух се оттегна. И повече, и поста, и мола си, и викам заради един бастун. Не е лесно. Който ви прокълне, проклет ще бъде. Който ви благослови, благословен. Ние се молим за Израел, за евреите. Те са Божи народ. Те са Божи народ. Но Бог е отпърнил. Говори се некъде, нали Бог е отпърнил. Не ги отпърнаме. Първата църква са християни. Които са отвърнали, не са отвърнали. Антихристи има евреи, но има и християни евреи. Има и християни евреи. И така ние се молим за мир в Русия и Украина. Да продължим да се молим. Смееха ми се преди години, това може да е било преди 30 години. Е, ние оправихме България, сега па е Русия и Украина ще оправим. Ние ще се молим. Друга нужда. Искам да се молим за моите племенница Роси. Тя е на 6 годинки и преди време, когато ние не вярвахме, бяхме и казали, днес сетваме, бяхме казали, че Бог не съществува. И тя ни оборваше, че Бог съществува, нали, че има Христос, Бог Отец, че го има. И ние продължавахме. Смятам, че това е една голяма пречка и стана в живота, макар че сега вярвам в близо една година, но смятам, че е една голяма пречка, защото животът, който живее, е светски и все е по-натам отива. И се чувствам малко нали гадно, защото Исус е казал да оставиме децата да ходят при Него, да не им пречиме. И смятам, че така по някакъв начин нали попречим един вид. Искам да се молиме да може да се върне към Исус и да може тя нали, с цялото си сърце да го обича и да му служи. Просто смятам, че това е една голяма грешка. Еми грешка на много родители, на много баби, много родители, бащи. Обаче имайте вяра, че всяка човешка душа е християнка.
Ние тук съжалявам, нали, изповядаме това като грешка в неделя, че Пламен беше дошъл да се молиме, дойде нека брат от Стара Загора и пита, ударил едно момиче, чупил му и крака там, много притеснен, чувство на вина и сега пита защо Бог не прати ангела си да го опази и така нататък. Казва, Лорчето му каза, че не си се помолил за това. Като си тръгнал с една на волана, трябваше да се помолиш. Е, ми всеки път не трябва да се молим. Всеки път трябва да се молим. Като излизате от домовете си, пази от прехване, от падане, от нараняване, от настинки, от това, със свои думи, пази ли Господи, той ще ни пази. И ще ни пази. Следващата долана. Моя баща, сестра ми, пита сестра ми, абе, кой е, кого заблуди? Ти ли излага? Вика, сина ми да верва, в Бога ли той теб те излага? И тя му казала, ти. И как казва? И ми ти като седнеш за долана и викаш, айде Боже, пред мен и пък аз по тебе. Е, да, вика, ама не съм дърснал, нека не кола. 43 години шофьор съм бил, не съм дърснал кола. И всеки път, айде, едно изречение, Господи пази ни, Господи придружавай ни, пази ни. И нещата ще върват. И затова вярвайте, сега, да малко стоите прави, ама един комунист там във Франция, казал, ще пазва сина ми да не го заблужда с това Бог и го крал един замъж там и му дал учители да го учат. Да го учат, нали, сътворение на Вселената, човек произвел от маймуната и така нататък и го учат. Вече той станал на 10 години, баща му отива да го види как е, какво става с учение. Какво си ми дал тия учители на лъжите? Питам ги, кой е сътворил слънце, те викат, никой не го е сътворил. Как не го е? Нека то си има слънце, си има творен. Ама ти ако знаеш кой е, кажи му, че го обичам. Разбирате? Вътре сърцето на човека си е християн. Така че сето не се притеснявай. Вярвай, моли се на Бога и очаквай, и очаквай със вяра. Нещата се променят. Добре, друг има ли дух? Кажи се. За високо кръвно. За? За високо кръвно. Напоследък на два пъти ми се случва да имам много високо, над 200. И предполагам, че от притеснение е така на нерва. Внучето ми християни на 2 години и половина има крема и кашлица. Замолим Бог. На 2 години? Да, внучко ми. Мило, попилен си и за него да се молим. Добре, който може прав, който не може, да се молим. Святи Боже, слава да бъде името Ти, стоим такива, каквито сме пред Тебе. Ти чуми нуждите на Твой народ. И ние те молим, Господи, да ги прегледаш по-отделно. Молим Ти, Господи, за работата на Стара Мариана. Ти да промени, да промислиш точно да работи по своята специалност, защото за това се е учила, за това се е трудила и не само тя, но всички българи да работят за това, което са учили, да работят това, което им е работата, защото България има много бъркотия точно поради тази причина, че много хора работят това, което не им е работа. И затова те молиме, започни от нея, Господи, и отвори врата да бъде точно по нейната специалност. Молиме Те, Господи, за всеки един от нас, за нуждите, които сме предложили пред Теб. Ти знаеш колко му е тежко на Твоя раб Димитър. Съжаляваме, че се получи недоразумение заради това Дан Браун и за тия книги, но ние Те молиме да ги откъснеш от сърцето му. Той сам да си ги изпъня, не Димчо да ги рови да ги изпъня. Сам да разбере, че тия неща му носят проклятие, за да бъде разбързане и освободен от духа на Антихриста. Същото те молим и за малката Бойка. Помогни да се освободи от тия много ценни според нея книги на разни мислици, на поети и писатели. Господи, помогни да се освободи от всяка окултна книга или лъжлива книга, защото е писано в Откровението, че уния, които обичат лъжата и лъжат, няма да видят лицето на Бога. Ние те молиме, Господи, за всеки един от нас. Молиме те за тази дъщеря, Господи,
съжаляват, че са я научени, но това е в България. И родители, и учители са учили децата, че няма Бог, а това е голямата лъжа. Ние те молим всички тия деца на България, всички деца на България в момента, които са били съблазнени, и младежи, и възрастни, които са били, ти да ги докоснеш, защото вярваме, че си всемогъщ и управлява цялата вселене, и ти можеш да говориш на всеки един от нас, да, на всеки човек. И ние те молим на всеки заблуден българин да му говориш директно на сън в нощно видение, както е записано в книгата Йов. Ние не приемаме тия учители, които твърдят, че виденията, сънищата, откровенията за Стария Завет, само за Стария Завет. И днес говориш, и утре ще говориш, защото Исус Христос е същия вчера, днес и вовеки. Ти не се мениш, Господи, ние те молим и днес да върши чудеса и знамения, и днес да изцеляваш. Моля те за съвършено изцеление на Димитър, на Мойка, на Норчето, на други, за които се молиме. Господи, за това детенце на 2 години, помилвай го, Господи, изцели го съвършено. Молиме те за сестра Иванка, Господи, да отшуми всяка кашлица, в името на Исус да се разпръснат всички нечестиви. Молиме те за дома на брат Иван и сестра Мария. Мир и тишина да настане и там. Мир и тишина в дома на брат Димитър. Милост, Господи, за този народ. Милост за Петя, Господи, върни я обратно при себе си. Говори и на сън в нощно видение, чрез обстоятелствата. Помогни и опаси я, Господи, от влиянието на света, на сатана, на нечестиви човеци, на присмиватели. Очисти и опаси я, Господи, слава да бъде името ти. И докосни се с Твоята изцелителна сила до крака и до окото й. И цели ушите, и цели крака й. Молиме те за Йорданка, Господи, и цели очите и промисли за средства за операция на кърдето. Молиме те за тия, които не са между нас, Господи, но са болни. Там, където са, посети ги. Господи, смени се за брат Томи. Ето има подобрение, но ние те молиме за съвършено изцеление на сърцето, за съвършено изцеление на телото. И цели бъбреците на Бойка. И цели, Господи, всички органи и системи в нейното тяло, молиме те, премахни главоболието на Норчето. Господи, повече да не боли глава. Смили се за всеки един от нас, Господи. Милост за тия нужди, които ги предложиха сестрите, разгледай проблемите им и според великата Твоя милост отговори и благослови ги и изцели ги. Който е за утешение, утешава и защото има такива, които загубиха близките и роднините си. Ето на Красимир сега, на съпругата внезапно е починал баща й. Ние те молиме, Господи, да я водиш към покаяние и тази това преминаване на баща й да послужи за смирение, за упомнене и да я видиме тук между нас. Сине на милост, смили се. Молиме те за Андриан, който е в Брюксел. И цели това дете, Господи, и дай му съвършен мир и съвършено здраве. Господи, и цели костния мозък да произвежда достатъчно количество кръв и кръвни и червени кръвни телца. И цели това момче за Твоя слава. Молиме те за бащата на Елия, който също има проблем с кръвта. И цели кръвта му и да дойде да стигне до операция. Господи, има херния, да, но не могат да го оперират поради ниския хемоглобин. Помилвай самата Елия и цария и помилвай и пази от всяко зло. Благослови ни, помилвай ни, бъди с нас и домовете ни. Пази, Господи, мотани животани от кръци, разбойници, грабители. Молиме те за населението на България, Господи. Молиме те за промяна в България, за управниците, разкривай далаверите им, изобличавай кражбите им и издигни мъже и жени с чисти ръце и с непорочни сърца. Молиме те да спре войната в Украина, да не се избиват братя с братя. Господи, вразуми ги тия високо поставените,
от които зависи да има мир в Украйна. Господи, в Русия да има мир, да не се избива, да не се провежда братоубийствена война. Вразуми ги, Господи, да приемат мира и да отхвърлят войната. Господи, молиме Ти сега и за тия дечица в Африка, които гладуват и едно по един път на ден, а понякога и по нито един път. Ние те молим за тия деца да промислиш, Господи, за тия африканци да промислиш, Господи, да се изхранат, да стигнат до тях помощите на Червен кръст и тия деца да бъдат изхранени. Молиме Те, Господи, за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Където и да са, бъди с тях и помагай. И пази ги от всякакво зло. Господи, радваме се, че множина българи, които отидаха в Кипър, са отишли атеисти, но там вече са станали християни. Така да бъде по целия свят, където отидат атеисти да се връщат християни в България. Алелуя! Слава да бъде името Ти! Работи так в сърцата им, обръщай ги! Господи, привличай ги към себе си и спасявай ги! Слава Тебе! Молиме Те за Израел, молиме Те за Йерусалим, мир в Израел! Молиме Те за Йосиф, Яко, Господи! Изчисти тия петна от дясната страна на мозъка. Аз вярвам, че това е откровение от Тебе. Махни тая чернилка, ако има омраза в сърцето на съпругата му към свекървата, освободи я, Господи! И накрай свекърва да се прегърнат като майка и дъщеря, и Ти ще помогнеш на сина и на съпруга да се върне от смъртта в живот. Върни от смъртта в живот, Йосиф! Помилвай го, молиме Ти за Иван, който е със инсулт. Върни го и възстанови го, Господи на силите! Слава да бъде името Ти! Бъди с нас и ръководи ни и пази ни и тази нощ. Опази България от природни бедствия, от наводнения, от суши, от бури. Опази България от катастрофални земетресения и природни бедствия. Господи, опази ни, слава да бъде името Ти! В Твоите ръце се оставяме, поклон на святото Ти име, поклон на името Ти. Амин! Добре, може да седете, ако има някакво откровение. Брат Томи, чул да си, трябва пълно покаяние. Управници, нови правила ще има. Сега да кажа, че аз съм размислявал по тия въпроси, нека да го четех. Руснаците, защото същите проблеми имат. И там се казва, че трябва да се въведат някакви нови правила, че тия правила, които сега дават право на хората да разбродува силните, да грабят и да притесняват слабите, това не са правила. Това не са правила, те са правила за определена каста. Първо. Йосиф, като посмолен от Израел, виждам се, едно съм в някакъв тунел вътре. Не съм на шофьорската седал и виждам как педалите се движат, влага се върти, чувам органи за управление на автомобил. Органи за управление. Органи за управление. Добре, какво? Когато се молихме за нуждите в началото на, на молитвата, чувам песента Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди. Ама не бъде станаме да се биеме, Фанч. За бойка. Малката бойка, слушай. За бойка виждам, че огън боли в ръцете. Може да пострада. Държейки тия книги и носи... Носи си огън в ръцете и в дълбове. Защото това е слово. Както Божието слово дава
мир и живот, така и дяволското слово може и проклети. Когато се моли за изцеление на болните, виждам една милосердна сестра. Ами освен да се молим, трябва да бъдем и милосердни сестри. Защото ние имаме високо мнение за себе си, има две сочи и вчера вече при тази Красимира в Горелица в планината. Има една сестра, тя е изватика от Православната църква, ами тя е като милосердна сестра. Тази жена изучава на оживяване там в планината, а тя два пъти в седмица ходи и носи храна. Два пъти в седмица. Ходи горе в планината, ходи, тя е преживяла инфаркт и ходи на 3-4 км пеша да стигне до нея. Ние ходихме с джип там, за нас лесно. Но да се молим за тази Красимира, защото това е чудо. Всички бяха изоставени, рак на гениталите, рак на стомаха. И след молитвата на една дреха се молихме тук, почва да повръща, почва всичко да изпаля. И се е възстановила народ, така будите и зарозовели малко, вече яде. А тази женица, нали, като милосердна сестра, нали, молиме се, но пъй, както има една песен, всеки да бъде помагателна ръка и какво беше, и съчувствително сърце. Добре. Така, да няма война в Украина, имаше един стих, не знам дали точно го цитирам, но царете на народите се събират, да мислят за войни. Управниците на народите се събират да мислят за войни. Те си нема друга работа. И после ми дойде една мисъл, че и тези управници няма да помогнат на Украина. Защото аз ги видях как просто се насъскват един срещу друг. С омраза говорят, че те ще направят това, което ама те искат. Ама всеки си въобразява, но после като дойдат. Те си въобразяват, аз ако оправям България, ще оправя, ще оправя Дъркът, така се оправя. А вижте какво каза Соломон, той е многоброен народ, не мога да се справя с него. Как да се справя с него? Ако ти не ми помогнеш и Бог помогне, даде му мъдрост, нали как да постъпи, какво да прави? За това да се моли, дето брат Христо каза, Бог да им даде мъдрост на тия управници и на нашите управници, защото без мъдрост глупостта до къде води? Води до глупости и катастрофа. Ами да се изправим и да навършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, Твореца и Господаря на Вселената, общението и ръководството на Святия Божий Дух, утешителя, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С децата на България, Амин. С народа на България, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. С църквата му в град София, Амин. И с църквата му в целия свят. От сега и до века. Амин. Значи една малка ракета и ми е тя. Една малка ракета, една малка голова. Това като космически хора. Но малко.